Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за анализи и коментари на военния телевизионен канал. При реброени дни в Казанлък се проведе първия национален събор на запасното войнство. Организатор е Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва, а съдействие оказаха Министерството на отбраната и община Казанлък. Официални гости на събора бяха президентът Румен Радев и вице-премиера и министър на отбраната Красимир Каракачанов. Тази вечер започваме предаването с генерал от запаса Златан Стойков, председател на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва. Останете с нас. Казвам добър вечер на генерал от запаса Златан Стойков. Добър вечер. Добър вечер и на екипа, който осъществява предаването. Добър вечер и на вашите фенове или нашите колеги от запаса и резерва. Благодаря ви, че приехте нашата покана да участвате в студиото ни тази вечер, господин генерал. И нека да започнем с няколко думи от вас относно това как се роди идеята за този национален събор на запасното войство. Идеята за първия национален събор на запасното войство, мога да кажа, се роди през 2013 година, когато приех столичната организация на Съюза. На някои от централните съвети, които провеждахме, и като заместник-председател на ръководството на Съюза на запасните офицери, знаете, че беше генерал Топалов, полковник Христосков от областна организация Пазарджик много пъти е поставил за такъв събор да се събереме, да отпразнуваме, да се преброиме, както казват хората. И 2017 година, когато бях избран за председател на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва, веднага бях поканен на 21-ви да присъствам на поредният събор, който провеждаше областната организация на Пазарджик в района на Добра вода. Още самото пристигане с мен беше полковник Спиридон Спиридон, главният редактор на вестник Българско воинство и Военна мисъл. Още като видях присъствието на нашите колеги със своите съпруги, подготвената трибуна, дневния ред, в мен отново се възроди тази идея. И след програмата, след приветствието от моя страна, имаше народни представители, които приветстваха областната организация. И с тръгването, когато напуснахме поляната, на полковник Спиридонов му казах, следващата година, 2018, през есента ще направим този събор. Сега, очевидно, господин генерал, този събор, който се случи буквално преди броени дни, е резултат от колективни усилия, дори бих казал от колективен дух. Но вие казвате, у вас тази идея се е появила още 2013 година. 5 години са били необходими, за да се реализира тях. Много или малко е това време? Значи през тези 5 години в мене съм си представил как ще бъде този събор, да споделя опита на това, което видях на Добра вода, но още октомври месец на първото заседание, когато представих екипа за трима заместника, главен секретар и секретар на председателя, втория въпрос, който поставих на този централен съвет, е именно този събор и срещата, която организирах пролета с сержантите, които членуват в нашия съюз в Костенец. Аз съм благодарен на тези 53 членове на централния съвет, които единодушно подкрепиха идеята. Второ, съм много благодарен и на моите заместници и екипа, с който работим за развитието на Съюза на офицерите и сержантите, че през цялото лято те отдадаха много от своите способности по подготовката и провеждането на събора. И още повече съм доволен на министъра на отбраната, че прие този събор да бъде под негов патронаж. И събора се проведе, вие правилно отбелязахте в началото, се проведе съвместно с Министерството на отбраната и община Казанлък. Госпожа Стоянова се показа наистина като една родолюбка, една поддръжничка на военно-патриотичното възпитание и всичко, което поставихме пред нея за разрешаване, беше решено без никакви проблеми, включително и в събота вечерта коктейла, който бе даден за участниците в събора, беше от него. Очевидно имало едно доста добро институционално взаимодействие при така организирането и провеждането на самия събор. Като цяло обаче, сякаш основното послание, господин генерал, което излезе от този събор, е така за едно по-активно участие на запасното войнство в политиката по отбрана на страната.
Как ще се развият нещата в тази посока по-нататък? Тук е важно да добавим, че българската история има достатъчно добри примери за това. Посланието, което излезе, е повечето не от Собора, а на 14-13 часа до към 18 часа проведахме конференция по отношение на доброволната служба и там успяхме да привлечем от всички областни организации представители. Имаше изнесени 7 доклада от Министерството на отбраната, от Военна академия, от Централно военно окръжие, от Академията на Министерството на вътрешните работи, тъй като тази конференция беше на запасното войнство в България, а не на Съюза. И там дискусиите, които проведахме, бяха добронамерени и предразположихме всички, които взеха думата да говорят собственото мнение, без да критикуват как е било преди или този предивши говорещия. И тук нашето послание беше, че ние сме за укрепване на живата връзка между армията, органите по сигурността, запасното войнство и народа. Тази жива връзка трябва да се прояви, така че ние имаме хора, които с професорски титли, с научни звания и бихме помогнали много по отношение на преработката и усъвършенстването на нормативни документи, включително и в обсъждането на закона за отбраната и въоръжените сили, закона за резерва. На второ место с тези мероприятия ние искахме да популяризираме армейската служба като върховен дълг, която да гарантира сигурността на държавата и териториалната цялост. След това следващата цел или послание, което е увековечаване на героичното мило на нашите предци. И именно тук ние една от основните задачи на съюзите или на военно-патриотична организация е поддържането и възстановяването на паметниците на нашите загинали предци. Така, веднага взимам повод от това, което казвате, и така ориентираме разговора в духа на взаимодействието между съюза, който вие представлявате, и останалите съюзи и организации на запасното воинство. Много добре си спомня, господин генерал, миналата година, как вие и съюза на офицерите, на царските офицери, нали, на техните наследници, много мое дълго името сега, зрителите разбират за какво става дума, се обединихте и подпомогнахте процеса по възстановяване на лъва, на паметника на 1-и и 6-и пехотни полкове, пехотен полк в пред НДК. Какво можете да кажете по отношение на това взаимодействие с останалите ваши колеги? Значи взаимодействието е на добро равнище, но ние използваме и тези мероприятия за обединяването на Съюза. В момента в нашата столица имаме регистрирани 46 военнорубиви организации. Сами може да си представите какво значи такова раздобряване. А що се касае до Съюза на възпитаниците на Негово Величество военните училища, Школата за запасни офицери и военнорубивото войнство и гражданство, Съюза на ветераните от войните на България и Съюза на военноинвалидите и военнопострадалите. Значи първо, че капитан първи ранг или капитан далечно плава Атанас Силев е нашия дуен. Да. Човек, който е наистина настроен за едно взаимно сътрудничество. Второ, те си имат вече собствени закони и ние с тях почти по всички въпроси, които излизаме по отношение на социалната компенсация на запасното войнство, по отношение придобиване на офиси за нашите структури по места, винаги сме били единни. Въпрос е ние да привлечем останалите военно-патриотични организации и с провеждането на този събор бяха поканени всички военно-патриотични организации и аз се радвам сега да не ги изброявам всички, може би да пропусна някой да ми се разсърдат, но едно от 23, 25 до 30 военно-патриотични председатели на съюзите бяха там. Включително и генерал Илиев, който е председател на Съюза за честта на пагона. Тоест, вие направихте този събор, дадохте заявката, че той ще бъде ежегоден и всъщност ще се оформи традиция той да се случва като мероприятие, обединяващо въобще запасното войнство в България. Да, значи наистина този събор постави една много добра основа. Значи, включително и след провеждането, аз така трудно вече осъзнах какво сме направили и няма никога да забравя, когато изпратихме президента при напускането на събора. Той каза: господин Грал, довиждане, вие надминахте моите очаквания. Една оценка, която
При всички положения ние ще направим анализ през месец октомври и ноември имаме последното заседание на Централния съвет. Ще бъде обсъден този въпрос, но при всички положения това, което включително и в неделя си направих снимки с групата, която беше от областната организация на Варна и областната организация на Ямбол. Съпругите, колегите казаха: господин Грел, искаме всяка година да бъдем тук по това време. И най-вероятно там ще отидеме ежегодно да се провежда. Една традиция, едно хубаво начало се увековечава, когато се провежда в определен период от време, за да такова. Но ние го правим, пак ви казвам, България трябва да се обърне с лице към хората или към колегите и колежките, които са си отдали най-хубавите години в служба на своята родина. Сега известно е, господин генерал, че в повечето, да не кажем, дори в почти всички страни, на които ние се партнираме в НАТО, така уважението към запасното офицерство и въобще към запасното воинство така е на много високо ниво. Ние догонващи ли сме в случая? Как ги виждате нещата? Аз не искам да се сравнявам с колегите от запаса в Съединените американски щати, в Германия, в Румъния. На първата година аз съм е посветил това, което създаде генерал-лейтенант Стоян Топалов, да го осъществя. Вече съм установил контакти с колегите от Румъния, от Сърбия, предстои ни с Македония. Другата седмица най-вероятно ще замина на 33-я конгрес на алпините в Италия. Но аз съм удовлетворен, че на събора поканих колегата генерал-лейтенант Бахряно от Румъния и генерал-полковник Драганец от Белград. И те присъстваха през цялото време на събора и в събота, в неделя сутринта си отпътуваха и тяхната оценка и това, което споделиха в събота вечерта в компанията на моите заместници и секретари, че събора е бил на високо ниво и те просто не са очаквали да видят президента и министъра на отбраната на такова мероприятие на запасното воинство. Аз съм така възпитан, може да не е правилно, но каквото мога да взема от колегите, взимам, но оценка не им давам. Всеки си има свои проблеми, всеки си има всякакъв стил и метод на работа. Да. Важното е това, което сме си поставили, да имаме същите неща, които ги правят нашите политици. Ние трябва да бъдем в по-добри взаимоотношения и да обменяме своя опит в интерес на нашите колеги. Така, например, първото ми посещение в Белград, когато споделих, че на колегата Драганец, че водим борба за промяна и разработване закон за запасното воинство, за актуализация на пенсиите на нашите колеги. След 4 месеца се видяхме, той каза: Златане, аз вече взех 120 евро повече от това, което взимах до сега. Също те виждат и обменят опит. И вчера ми се представиха законите за запасното воинство от Румъния, от Сърбия и от Унгария. И сме поели така ангажимента до изхода на тази година и в началото на 19-та година да направим една среща, може би във Варна или в Скопие или в Атина или в Анкара на нашите съседни страни и след това продължаваме да разширяваме кръга. Бих казал, че вървите в една посока, която би била от полза за всички ваши колеги и въобще от и вашите колеги в рамките най-малко на Балканския регион, така ако мога да се изразя. То път е това, в смисъл в един следващ етап, може би на по-далеч може да се отиде. Сега малко време обаче ни остава до края на тази вечерния разговор, господин Стойков. Не мога да не отбележа и въпроса за референдума за набор на военна служба. Това също беше послание, което излезе от събора в Казалък. Буквално в рамките на минута, просто да ни кажете какъв ви е замисъл. Е това. Като началник на генералния щаб, наборната военна служба беше отменена без референдум. Бих казал и субективно, и политически, но той е вече история. И наблюдавайки процесите само след 1-2 години, дори от тези, които искаха да се отмени наборната служба, почнаха да говорят за възстановяване на задължителната наборна служба. И това послание, което излезе и аз го обявих, то се основава на дискусията, която сме имали с екипа, с който ръководиме Съюза. И по-демократично,
По-дипломатично аз не виждам, освен с европейските избори и изборите за местна власт, да се проведе един референдум. И народа да каже, ако се връща, желаят да се върне наборната служба, трябва да бъде за всички. Добре. Мисля, че сте ясен в тезата, която излагате. Благодаря ви за гостуването в Военния телевизионен канал тази вечер. Надявам се за в бъдеще да продължите да приемате нашите покани, както вие, така и други ваши колеги от представлявания от вас съюз. И аз ви благодаря за поканата и за уважението, което имате към запасното военство. Хубава вечер ви желая. Благодаря. Уважаеми зрители, следва кратка рекламна пауза, след което пресечна точка продължава. Останете с нас.